Коста хора, днес сме в Ендаргот играем с Лар на 1, 2, 3, кажи здрасти. Здрасти, кажи, бе, младеж. Какво? Кажи здрасти, бе. Здрасти. И после каза здрасти. Сега ще покажа. Само да не цъкна погрешка F3 тогава абонаментът ще ме уби просто. Сега ще покажа различията ми в Ендаргот. Значи, абонамент на смисъл. Сега ще го направя. Аз ще играм в Ендаргот. Това ми да. Там е акробатик фермата, това е лодката фермата, това е 4-етажна ферма и... Не, прекрасното ми микрофонче се скапа. Тук имаме една такава ферма, която не знам как да е направя. Тук имаме една такава ферма и сега ще покажа Home, официалния Home, който там... Тук ли си? Не е тук. Тук ли си, младеж? Да. Добре. Това е официалния Home, тук... Ако е тук, координа аз съм тъпак. Тук нали имаме някакви сетове и аз може би ще прътна след малко. Чакайте. Се насера, бате. Добре, Home е. Ако се чувам леко тихичко, не съм точно до микрофона. Home. Следващия Home е Acrobatics, това, който сега ще поскачаме малко там. И друго, ще покажа на честа си. Ето, казаш, че е в обратното това. Имаме Generation. Да не се загубим тук, да умрем в обратите. После Ендаргот ми клирва айтемите, аре бай пич. И ми казва, аре, взех ти в обратата. Аз съм як. Идем на спана сега, да ви покажа Ендър често си. Да, микрофона ми е от... Чуваш ли му добре, бе, младеж? Кое? Чуваш ли му добре, бе? Еми го Ендър често. Не. Добре. Чувам те добре, бе. Това ми е Diamond Kill-мета. Protection chest. Напиши, виж чат ако пише. Кажете И това напиши. на YouTube. О, някакъв каза хай. Два човека казаха хай. Хай, Воксим. Пълна така за хай YouTube. Нямам един watching. Не да стара един фулшот. И това. Що се смяше, бе, младеж? То спише, Не. Добре. Това ще е за развитието ни. Скоро може да направя едно ревю. И довиждания, абонирайте се, харесайте и коментирайте и довиждания, чао, да си здрави по напред, чета на Коледа и довиждания.